Започваме темата за гърба с главния орган, който се намира на гърба ни, а именно гръбначния стълб. Гръбначният стълб е сложен орган, който се състои от няколко части. Това са костна част, хрущялна част и гръбначният стълб е част от опорно-двигателния апарат на човека. Тук пред вас държа в ръцете си пластмасов макет на човешкия гръбначен стълб. Гръбначният стълб се състои от 5 дяла. Първият отдел е шийният гръбначен стълб. Шийният отдел на гръбначния стълб при всички гръбначни животни се състои от 7 прешлена. Първият, вторият, третият, четвъртият, петият, шестият и седмият. Шийните прешлени са най-малките. Шийните прешлени изграждат човешката шия и освен първия прешлен, който се отличава от всички останали, шийните прешлени съдържат тяло на прешлена и израстъци, шипове в гръбначния стълб. Има една особеност на шийните прешлени. През всички шийни прешлени минават гръбначните артерии, които се намират в костиците, в костния канал и това осигурява най-добрата и най-надежна костна защита за гръбначните артерии, костна рамка, а също така е смъртоносен капан за шийния гръбнак, тъй като при увреждане на шийния дял гръбначните артерии се смачкват, притискат се гръбначните артерии, което нарушава кръвоснабдяването на главата. Вторият отдел на гръбначния стълб, гръдният, са 12-те гръдни прешлена. Особеността на тези прешлени е, че те са прикрепени към ребрата. Не само едно към друго, към горното, към долното и към ребрата. И заедно с ребрата, гръдните прешлени, както и гръдната кост отпред, създават една здрава рамка, това е гръдният кош. Благодарение на гръдния кош те са много силно свързани помежду си и подвижността на гръбначния стълб в гръдния отдел при хората все още е намалена. Освен това, поради наличието на ребра и поради наличието на гръдната кост в гръдния отдел на гръбначния стълб, има известно огъване напред, така наречената гръдна кифоза. Третият отдел на гръбначния стълб е лумбалният. Лумбалният гръбначен стълб са 5, 1, 2, 3, 4, 5 лумбални прешлена. Те са най-здрави, те са най-силни, но не са свързани с нищо отделно. И затова в лумбалния дял гръбначният ни стълб е доста подвижен. Но в същото време прешлените на лумбалния дял са много силно натоварени, защото трябва да поемат тежестта на цялото човешко тяло. Четвъртият и петият дял на гръбначния ни стълб са кръстната кост и опашната кост. Тук няма прешлени, това е една солидна кост. Работата е там, че в юношеска възраст кръстните прешлени при човека се сливат, тъй като са лишени от подвижност и се получава една костна структура, тя се нарича кръстна кост. Кръста отдолу завършва с друга костна структура, където 1, 2 или 3 опашни прешлени се сливат в една структура, която се нарича опашна кост. По същество, както кръстната кост, така и опашната кост нямат никаква подвижност между прешлените. Прешлените и междупрешлените дискове просто са сраснали помежду си и осигуряват солидна костна рамка за органите на таза. Как е изграден гръбнакът ни? Гледайте, нашият гръбначен стълб свързва две противоположности. Опорно-двигателен апарат, има опора, на която се крепи всичко в гръбначния ни стълб, има движение, т.е. във всяка част на гръбначния стълб, повече или по-малко, прешлените се движат един спрямо друг. Нашият гръбначен стълб е съставен от две части, две структури. Има костна структура. Прешлените са кости, костите са твърди, здрави, издръжливи, силни. Те осигуряват основата, осигуряват здрава рамка за гръбначния мозък. А прешлените се състоят от силно, здраво тяло на прешлена, вътре в което се намира костния мозък, както и костица, както и различни гръбначни израстъци. Това са гръбначните израстъци, които са в задната част. Напречните израстъци, които се намират отстрани, прешлените имат и горни и долни ставни израстъци, чрез които се прикрепят един към друг. Необходимо е да се вземе под внимание, че човешкият гръбнак е мощна надежна рамка, в която има дупка и заедно прешлените, отворите на различните прешлени създават такава структура като гръбначен канал и вътре в гръбначния канал, вътре в гръбначния стълб се намира част от централната нервна система, наречена гръбначен мозък. Гръбначният мозък свързва мозъка, главата с всички части на тялото, с врата, с ръцете, с торса, с стомаха, с краката, тазовите органи. А как ги свързва?
Вижте, от гръбначния мозък във всеки сегмент на гръбначния стълб между прешлените излизат ето тези жълти шнурчета. Това са нервните коренчета. Те продължават в нерви, които отиват от всеки дял към съответния орган. Трябва да се има предвид, че гръбначният стълб не е само прешлени. Работата е там, че във всеки отдел между двата прешлена, горния и долния, има хрущялна част на гръбначния ни стълб, междупрешленен диск. Дискът не е кост, дискът е хрущялна структура, нещо като хрущяла на носа. Дискът е гъвкав, заради това гръбначният стълб се огъва меко, дискът е пружиниращ, заради това гръбначният стълб има амортисьорна функция и благодарение на дисковете в гръбначния ни стълб се извършват различни движения, както и амортизация. Междупрешленият диск има по-плътни фиброзни пръстени и по-течно пулпозно ядро, така че междупрешленият диск е постоянно под натиск и изпълнява и функцията на амортисьор. В гръбначния стълб се намира структурата на нервната система, гръбначният мозък. А в гръбначния мозък има и различни части на гръбначния мозък в зависимост от дяла на гръбначния стълб. В шийния дял на гръбначния мозък, въпреки че има 7 прешлена, има 8 сегмента на гръбначния мозък. На всеки сегмент съответства двойка нервни коренчета, като първият чифт излиза над първия прешлен, а 8-ият излиза под 7-я прешлен. В гръдната област има 12 сегмента на гръбначния мозък, в лумбалната област са 5 и по-нататък в кръстната и опашната област има съответно 5 и 1 или 2 кръстни и опашни сегменти. Но, приятели, има една тайна и тази тайна ще ви я разкрия. Факт е, че по време на ембрионалното развитие човешкият гръбначен стълб расте бързо, а нервната система расте бавно. Гръбначният стълб се удължава по-бързо, отколкото расте нервната система. И се оказва, че когато детето се ражда, в момента в който човек вече е роден, той има оформен дълъг гръбначен стълб, но гръбначният мозък, който се намира в гръбначния канал, завършва на нивото на първия лумбален прешлен, а останалите нервни коренчета в гръбначния стълб сякаш се спускат надолу по гръбначния канал. Затова при възрастния човек сегментите на гръбначния мозък не съответстват на сегментите в гръбначния стълб и са малко по-високо. Оказва се, че в лумбалната, най-натоварената и най-проблемна част на гръбначния стълб по отношение на заболяванията няма гръбначен мозък. Това е клинично значим процес, тъй като много хора имат проблем с лумбалния отдел на гръбначния стълб, на лице притискане, намаляване, стесняване на гръбначния канал. Но искам да кажа, че в тази част на гръбначния стълб няма гръбначен мозък. И гръбначният стълб е опорно-двигателен апарат. Приятели, противоположни две функции. Опора, което означава, че на него се крепи всичко, главата, шията, ръцете, това, което държим в ръцете си, гръдния кош, стомаха и трябва да е силен, да е солиден. Но в същото време гръбначният ни стълб се огъва във всички посоки и осигурява движение и подвижност на гърба ни. Опората на тялото се осигурява от факта, че прешлените са твърди, здрави и надежни. Подвижността се осигурява от хрущялната част, както и от мускулите на гърба. Цялата подвижност на гръбначния стълб е резултат от свиването на мускулите. Мускулите са разположени по гръбначния ни стълб, понякога те се прикрепват към прешлените, някои мускули се прикрепват към черепа, други към краката, към ръцете, към тазовите кости. И свиването на мускулите предизвиква голямо разнообразие от движения в гръбначния ни стълб. Но мускулите осигуряват движението, а противоположната на мускулите структура, сухожилията, връзките, ограничават движението в гръбначния ни стълб. Знаете, че един мускул, когато се свие, може напълно да огъне гръбначния стълб и това да навреди на гръбначния мозък вътре в него. И затова, освен мускулите, които огъват гръбначния стълб, има и връзки, които го държат. Има връзки, които са разположени на предната повърхност на прешлените, на задната повърхност вътре в гръбначния канал. Има отделни връзки между гръбначните израстъци, между напречните израстъци и връзките ограничават подвижността на гръбначния стълб, като не му позволяват да се огъва прекомерно и да увреди гръбначния мозък.
И поради връзките, мускулите и подвижността на гръбначния ни стълб, в гърба има основно 3 движения. Гръбначният стълб се огъва, когато се извиваме назад, и след това има разтягане, при което се навеждаме назад, както виждате на снимката. Нашият гръбначен стълб може да се огъва настрани. Например, наляво. И връщане обратно в изходна позиция. И може обратно на другата страна вдясно. И връщане отново в изходна позиция. А също така в гръбначния стълб, поради сложността на конструкцията на междупрешлените стави, има и трето движение, наречено ротация или завъртане около оста, при което гръбначният стълб може да се завърти надясно, наляво, като по този начин осигуряваме 3 вида движение на гръбначния стълб. И така, в гръбначния ни стълб има 3 класически вида движения. Огъване, разгъване, отвеждане, привеждане и ротация. И по принцип, нашият гръбначен стълб, ако го вземем в сагитална равнина, има също своите естествени извивки. Например, шийният отдел на гръбначния стълб е извит напред с дъга, гръдният отдел е извит назад с дъга, а лумбалният отдел отново е извит напред с дъга. Тези извивки, лордозата с дъга напред и кифозата с дъга назад, осигуряват плавност на движението при ходене, т.е. имат амортисьорна функция. Това, приятели, е сложната структура на нашия гръбначен стълб. Сложна по строеж, сложна по функция. И всички структури, и всички механизми, които са сложни, често при хората се увреждат, се чупят.